На всички мисля, че е време да кажа здравейте и добре дошли. Здравейте казвам на всички приятели на Avon и на кампанията срещу рака на гърдата, която се казва "От любов към живота". За 16-та поредна година се провежда тази кампания и за мен е огромно удоволствие и чест тази година аз да бъда водещ на благотворителния концерт. Благодаря на всички, които са тук в залата, за това, че днес отделихте от времето си, за да дойдете тук и по този начин да покажете своята подкрепа към тази кампания. Тази година кампанията преминава под мотото "Благодаря". Това е думичката, която тази вечер ще чуем много пъти. Ще я чуем, защото тази вечер, тук на тази сцена, за вас ще участват много познати изпълнители, които вие познавате, ще им благодарите и, разбира се, ще ги подкрепите с аплодисменти. Тази кауза успя да обедини всички нас, както и всички онези, които, поръчвайки си благотворителен продукт, участват в борбата за борба с рак на гърлата, както и на техните семейства. Искам тази вечер да благодаря и на всички, които до този момент са подкрепили по някакъв начин тази кауза. Надявам се, че много от вас са участвали в тази кампания. Самия факт, че тази вечер вие сте тук, означава, че по някакъв начин сте съпричастни. Това са всички онези, които по някакъв начин са свързани с Avon, посланниците на хуманността. Avon е официалният партньор на кампанията "Една от 8" и всички незнайни и незнайни приятели. Тези, които ги няма, но по някакъв начин са дали своя дан в тази кампания. Благодаря и на хората, които в бъдеще ще продължат да подкрепят тази кампания, защото без тази подкрепа не бихме могли да подсигурим помощ и надежда на всички онези дами, които се борят с рака на гърдата. Защото това са жените, които имат нужда от окуражаване, да повярват, че в тази борба, която водят, те не са сами. Това е кампания, която показва на тези жени откъде могат да получат съвет, какво трябва да направят и, разбира се, как да се преборят с това заболяване. Тази вечер ви обещахме да ви срещнем с вдъхновяващите лица на кампанията. Затова позволете ми сега да поканя тук на сцената посланникът на хуманността на Avon за Благоевград, госпожа Гергана Тодорова. Госпожо Тодорова, заповядайте микрофона. Добър вечер и от мен. И едно голямо благодаря към всички вас, които сте в тази зала. За нас това означава подкрепа в нашата кауза, а именно жените болни от диагноза рак на гърдата. Искам нещо да споделя с вас. Всеки ден, когато разговарям с близките ми хора и по телефона, по няколко пъти на ден, и точно след като съм разказала за деня си и разговорът ни да приключи, той приключва винаги с едни и същи думи. Всеки път. Те са: хайде до скоро, приятна вечер и да се пазиш. Ние майките, защото аз съм майка, ние майките сме със сърца свикнали както да даваме безрезервна и неизмерима любов, така и да не познаваме спокойствие. В нас се е загнездило притеснението, което не ни дава покой дори и нощем, дори и в най-веселите и безгрижни моменти. С непрестанните си въпроси. Добре ли са? Нахранени ли са? Облечени ли са? Обичани ли са? Щастливи ли са? Но най-вече здрави ли са? Защото с положителен отговор на последния въпрос всичко друго може да се оправи. Но с отрицателен всичко е загубено. И така всеки ден, ден след ден, ние им повтаряме: и да се пазиш. А вие, дами, пазите ли се?
Не само от колите по улиците, от отворените шахти, от незакрепените добре строителни конструкции. Пазите ли се от това, което не виждате? Да, преглеждате ли гърдите си? Без значение от възрастта. Защото няма такова нещо като прекалено рано, но има прекалено късно. Сигурна съм, че повечето от вас си мислят, че това на тях не може да им се случи. Но това не е от значение. Това не е никакво обещание, никаква отеха. Всъщност не е никакъв фактор. Затова обръщате внимание не само на дрехите, косите и обувките, които носите, защото от тях няма да има смисъл, ако вас ви няма. За мен беше голямо удоволствие и чест през тази година да се запозная с жените от фондация Една от 8 на Нана Гладуиш, болни с диагноза рак на гърдата. Повярвайте ми, след такива срещи представите за всичко могат да се променят. Коренно да се променят. Затова благодаря още веднъж на всички вас, които сте тук и подкрепяте нашата кауза. Благодаря ви. Сега искам да поканя на сцената човекът, който беше плътно зад мен и в концерта в град Петрич, и концерта в град Благоевград, човека, който съдейства това събитие да се случи, зоналният мениджър на Avon за град Благоевград, Снежка Шалганова. Здравейте, приятели! За мен е истинско удоволствие да видя всички вас тук днес. Бих искала да изкажа своето огромно благодаря за вашата подкрепа в кампанията От любов към живота. Концертът е най-емоционалното събитие за всички нас от Avon и много се радвам, че заедно показваме подкрепата си за повече от 46 000 жени, болни от рак на гърдата в България. Благодаря на представителите на Avon, чиято нестихваща енергия и усилия вече 16 години ни помагат да вървим напред, да събираме средства и да помагаме на нуждаещите се жени. Благодаря на всеки един от вас, закупил покана за днешния концерт, защото вярвате в нас и с вас ние сме по-силни. Благодаря на фондация Една от 8, която ежедневно ни вдъхновява да вървим напред, да не се спираме пред нищо и да знаем, че можем да победим. Тази година Avon избра 20 посланици на хуманността за цяла България. Тяхната нестихваща енергия и сила ни помага да събираме огромен брой средства, за да помагаме на жените не само финансово, но да осигуряваме и психологическа помощ. Една от тях вече видяхте, тя е до мен. Гери, благодаря ти. Ти си една истинска, вдъхновяваща дама, носител на нашите послания. Не на последно място искам да благодаря на хората, без чиято подкрепа нямаше да се състои този концерт. За тази цел искам да поканя мениджър продажби на Avon за България Мария Янева, която ще връчи благодарствени грамоти на хората, помогнали ни да осъществим днешния концерт. Мили хора, днес виждам, че Благоевград топти с едно голямо, благородно, розово сърце. Благодаря ви от сърце. Така, искам да поканя на сцената Елена Арнаудова, представител на община Благоевград, в чието лице срещнахме огромната подкрепа за осигуряването на залата, озвучаването и всякаква подкрепа, така че днес да бъдем тук заедно. Благодаря ви.
залата е пълна. Това знае, че инициативите не само на община Благоевград, но и вашите са изключително интересни. Благодаря от името на кмета на община Благоевград. Благодаря от името на заместник кмета по хуманитарните дейности Христина Шопова за това, което направихме тук. Искам също така да изразя тяхната готовност за участие и съпричастност и помощ винаги, когато това е необходимо. Благодаря ви. Така кани на сцената Богдан Драгулев, IT специалист, печатница iPrint, село Мари Костиново, която осигури всички покани и плакати за нашите концерти. Екатерина Бучинска, управител на агенция Чудеса, която направи украсата за днешния концерт. Денислав Кихайов, ръководител ансамбъл Пирин. Боян Боянов и Димана Боянова, ръководители на школата по народно пеене към Център за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград. Карамфил Божиков, народен изпълнител. Ще го чуете днес. Валери Жганев, ръководител на танцов състав Пиринска магия, село Мари Костиново. Сигурно са заети с изпълненията, ще им дадем грамотите след края на концерта. И разбира се, да не забравяме нашия прекрасен водещ Стоян Веселински, в чието ръце ще ви оставим след малко. И още една грамота. Карамфил Божиков, разбира се. И сега, наистина, бурни аплодисменти за човека, който наистина има голямо сърце. Гергана Тодорова. Наистина вълнението е много голямо. Честито на всички. Това е благодарност за това, което правите. Сега може да вземете вашите места, да чуя вашите аплодисменти за всички, които бяха тук на сцената. На нас не ни остава нищо друго, освен да започне концерта, благотворителния концерт. Искам да ви кажа, че всички от тези, които след малко ще видите тук на тази сцена, по някакъв начин, участвайки в днешния концерт, вече са част от тази кампания. Уважаеми дами и господа, за мен е огромно удоволствие да ви представя първите участници. Те всъщност нямат нужда от представяне, защото тях ги знаят не само в България, те са познати по цял свят. Повечето от вас вече се досещат. Ансамбъл Пирин, водени от техния директор Денислав Кихайов.